След като човека е бил на гроба на Тодор Александров, повече от ясно е. мисля, че няма какво да коментираме. А дали това ще му навреди, след като той от една страна е бил преди 10 години на гроба на Тодор Александров, а сега издига паметници на Александър Македонски, не знам дали това е добре за него, че е бил преди време част от тази ВМРО. От идеята на И в момента ВМРО, мисля, че е доста далече от нея. На контрапункт. Или дори пак да я поддържа, делата му говорят за друго и не допринасят с нищо за изпълняване на идеите на тази ВМРО, на която той е бил член. Когато говориме за ВМРО, какво е вашето мнение, господин Атанасов? Вие бяхте председател на студентската секция на ВМРО. Студентската организация. Каква е ролята на ВМРО в този процес? Вижте, за ВМРО предпочитам да говоря или добро, или нищо. Като за мъртвец. Моля ви, не. Просто това им е свято за мен и не искам да влизам. Добре. По-добре да не го коментираме това, защото наистина може да задълбаеме там, където не ни е мястото. В Македония се заговори и за восъчните фигури на Мара Бунева и на Иван Михайлов, които са поръчани всъщност и на Тодор Александров, които са поръчани от ВМРО ДПМН. Това е същата партия, която ще издигне един огромен паметник на Александър Македонски на площада. Някакво логично обяснение очаквам да ми дадете, поне вие, защото в Македония от властите не могат да намерят такова. От историята те не могат да избягат. Вече достатъчно материали са публикувани по интернет и по техните списания. Обяснението, мисля, че един репортаж имаше по А1, македонската телевизия, беше, че добри или лоши, те все пак са част от македонската история и заслужават своето място в този музей. Дори беше пуснато интервю на Иван Михайлов, последното му, което беше пред всяка неделя, отказ от него, в който в прав текст той се нарича хората от Скопие тикви, скоро политиците. Да, това по македонска телевизия също. Те ще бъдат сложени в този музей. Въпросът е коментара, който ще бъде направен. Как ще бъдат представени? Мисля, че 100 фигури на известни македонци трябва да имат там. Моите опасения са, че ще ги използват в негативна посока. Да опетнат колкото е възможно още повече имената на Мара Бунева, на Иван Михайлов, на Тодор Александров. По-важното случай е, че те ще бъдат в този музей. Много от жителите на Македония ще ги видят, ще се интересуват кои са те и какви са били и за какво са се борили. Това е основното в Македония, липсата на информация. Господин Гаврилов, вашето мнение? Ами според мен също е парадоксално от една страна да издигаш паметник на Иван Михайлов и след това да издигаш паметник на Александър Македонски и самия човек, който Иван Михайлов отрича да самия македонски народ да има нещо общо с тези македонци, за които говорят. Не ли е малко лицемерно? Не, най-малкото е лицемерно. Най-малкото и то това да го прави организация, носеща името ВМРО. Мислите ли, че управляващата партия ВМРО има ясна политическа визия? Не, политическа визия не мисля, че има, защото самите двете мероприятия, които прави, те са противоречащи си едно на друго, те са взаимоизключващи се. Тоест, единият човек, на който ти издигаш паметник, той ясно и категорично е отрекал да има нещо общо с другия, на който ти издигаш паметник. И да го правиш това взаимосвързано, т.е. да има някаква взаимозависимост между Иван Михайлов и Александър Македонски в историята на Македония. Което е нещо абсурдно. Всички тези, които изброихме, Михайлов, Бунева, Александров, те ясно и категорично са казали за себе си какви са. Че са българи. От една страна пък Македония се опитва да защитава интересите на Белград във връзка с Косово. Има просръбска политика. Шеф на секция на жените на ВМРО е Косана Николик Мазнева, която не крие, че е сърбинка. От друга страна пък правиме восъчни фигури на Иван Михайлов и на Мара Бунева. Бунева е убила Прелич. Да, Иван Михайлов е човека, който е организирал атентата на сръбския престолонаследник в Марсилия. На самия крал. На самия крал, да. И за който в македонските учебници пише все пак, че едва ли не терорист, под ръката на който са загинали много македонски граждани. Да ви кажа честно, от всички тези факти, които ги наблюдавам, имам чувството, че хал хабер, никаква идея нямат в Македония
какво правят в момента. Ключовата дума пак е криза на идентичността. Абсолютно. Или на идентитет от Както тази каза... дума, която не съм чувал в нашото пространство да се спомена толкова честно. Както каза Младен Сърбиновски, държавата на идентитет или борбата за идентитетия. Македония наместо Македония, защото имаме спор с името с Гърция, нека да се казва идентитетия. И до голяма степен човека е прав. Колеги, моля пуснете и третият видеоматериал, за да го коментираме с гостите в студиото. На 48, 49 и 50 страница от същият брой на Фокус е публикувана статия, посветена на убийството на Гьорче Петров. Тази статия носи наслова "Единственият убит от Александров без присъда на организацията", като думичките "убит от Александров" са сложени в кавички. Авторът на статията, Зоран Ефремов, журналист от Щип, с редица аргументи оспорва, че поръчител на убийството на Гьорче Петров е Тодор Александров. В същата тази статия ми направи впечатление и това, че е публикувана първата страница от спомените на Гьорче Петров – материали за историята на македонското освободително движение. Но най-голямо впечатление ми направи въпросът "българи ли сме или не сме българи?" Като отговор на този въпрос е посочено следното. На петият събор на братствата Гьорче Петров е делегат на Варненското братство. На този събор основната дискусия се води около съдържанието на декларацията, която трябва да бъде приета и изпратена до Парижката мирна конференция. Кичевското братство предлага следното съдържание на декларацията. Македонските българи винаги са искали и ще искат присъединяване на целокупна Македония към България. Но ако това не е възможно, нека се направи послание за даване на автономия на Македония под протекторатът на великите сили. Това съдържание на декларацията е прието и под него са се разписали Татарчев, Гьорче Петров, Христо Лозанджев и редица други македонски дейци от онова време. Конкретен отговор на въпроса дали сме българи или не в статията не се намира. Авторът е оставил възможност читателите сами да си дадат отговор на този въпрос. Уважаеми зрители, явно вестник Фокус се е заел с трудната задача да ограмотява македонците или забравените българи. Хората, които забравиха, че техните деди са били българи. Освен дълбок поклон за работата на Фокус и онова, което прави, и дай Боже да има куража до края да извоюва тази битка, друго не мога да кажа. Но преди да коментираме последното, което видяхме, нека да чуем кой е Тодор Александров. Да, за по-малото поколение, просто булевард в центъра на София. Но Тодор Александров, според енциклопедия Британика, е некоронованият крал на македонските българи. Роден в град Щип, откъдето сте и вие. Да. Той наследява ВМРО, владачеството на ВМРО в един тежък за нея момент, след войните. И успява да организира една организация, която наистина се прославя доста на широко. Какво друго можем да кажем за него? Убит е 24-та година. Негов секретар след това и наследник е Иван Михайлов. Насякъде е демонстрирал българския си произход, което е един трън в очите на скопските историци. В македонските учебници е описан... Може би затова го описват така в македонските учебници. Да. Защото не е крил българския си корен, българското си самосъзнание. Човек, който е тероризирал македонската миграция в България, поръчвал е убийствата и пращал е пробулгарски чети в Македония. Абсурд, безумие. Точно затова тази статия заслужава голямо внимание, защото там с редица факти господин Зоран Ефремов успява да обори, че поръчител на убийството на Гьорче Петров е именно Тодор Александров, което не е вярно. Изобщо не е вярно. Те в Македония преписват на Тодор Александров не знам още какви ли не неща. Изкарват го като най-големия враг, което също така не е истина.